Здравейте, приятели, аз съм Гургунчо, това е една стар запис на играта Guild Wars 2 Total War. Виждате, аз съм избрал унгарците. Това е стар, така че може би е срещу кръцара, ако не се лъжи избрал французите. Моят армия се състои от един General с Bodyguard, два си Valric Knights, Merchant Cavalry Militia, два Royal Banderio, два крайца с палетерис и два крайца с темплер. Да, кръцара му опонент също така. Имам 4 дисмонтец и варик найтс, пави спирма 2 юнита, 2 батафил асасинс и 2 един крол атаксмен и не, лично 2 крол атаксмен. Да. И той не си избрал французите, обаче не е от армия, почти няма кавалера. Един хоспалитер, и 4, не, 3 Knights Templar. Неговата рана се стои изцяло с пехота и един Scots Guard. Тогава се разбрахме без арчери, но той се обърка. Функция ги за пехота, мисля, че така беше. Тук забих моите мърши кавали милиша. Първи. Да поема чарджи и другите да ги оградят, както и стана, а тук му смазах пехотата. Също така той има един Knights. Така. О, само Чивари Кнайц и един феодал има. Да. Само армията. Така виждате, че му премазах пехотата. Сега тук ще обградя тази Кнайц Темплер. Това е начало точно като разбрах, че кавалерите могат да гази пехота, но съм настоял тук да се бия, което не е добре. А тук оставих, защото я обградих и премазах и задмазах. Някакви керливи фелдъл найти държат. А тук са някакси темпляра ми избяга, въпреки че аз съм бил кардио. Само генерала ми гледа и надува кавала. Ще забързам малко, защото аз просто съм го кардио и те се бият. Няма нова тактика в това. Мисъл, много лесна победа беше. Просто го оградих и това е. А пехотата му беше размазан. И така, това е битката. Резултата е така. Чудно е кой е бил най-ново. Те малко са убили, но както и да е. Виждам от мене горинче.